Вървиш се надолу и все надолу гледаш, а някой ти каза, че времето е ценно, но сякаш за тебе то винаги е спряло. Страхът те обзема и бавно те убива. Дигни си главата и в себе си повярвай и знай, че до тебе мечтите се предлагат. Ти само повярвай и всичко ще постигнеш и пак ще усещаш високо како леташ. Имаш ли цена? Гледаш ли назад? Нямаш време. Имаш една минута време. Имаш една минута време. Трябва да решиш кога ще промениш